Здравей, България! Тигрови комари атакуват Европа и България. Мислихме си, че харесват, обичат други географски ширини с по-различен климат. Явно не е вече съвсем така. Денга, зика, чикунгуня, мисля, че се казваше другото заболяване. Пренасят се през ухапвания на този инвазивен тигров комар, който вече се забелязва в Европа, включително и в България. Някои точки на света си имаше епидемия. Например, денга имаше 6 милиона случая през миналата година, а от тях 7 хиляди смъртни в над 100 страни. Представляват ли опасност за нас тези страховите заболявания, които не се лекуват част от тях? Няма и ефективно лекарство, нито пък ваксина. Ще говорим в следващите минути. Доктор Христина Бацалова, която е епидемиолог. Включваме я по Viber. Здравейте, доктор Бацалова. Кажете, ние в България имаме ли такива случаи на денга, на зика? Третото не го запомня. Ли е? Да. Или аз го казвам по грешен начин? Правилно го казвате, чикунгуня, да. Това е също вирусно заболяване. Относно денга, от началото на годината, според данните и съобщения от Националния център по заразни паразитни болести, в България има 4 случая на доказаното заболяване денга, но доколкото аз съм информирана, тези случаи са вносни. Т.е. това са лица, които са се заразили някъде в ендемичен район с заболяването. Т.е. не са тук ухапани от комари и заразени съответно, а са дошли някъде отвън, така ли? Да, не са ухапани от комари, които се разпространяват в България. Тези хора са внесли, всъщност те са вносни случаи и се надяваме, че тъй като тези случаи бяха през по-студените месеци на годината, се надяваме, че не са ги ухапали комари, наши местни комари, които да се заразили и съответно да разпространяват заболяването. Сега, а човека, кой е заразен, ухапан от комар навън и е дошъл тук, той не е заразен, нали? Това само от комар на човек става еднократно. После не се разпространяват тия болести. А всъщност, ако комарите, това, което представлява като епидемиологичен риск, е тези болни, дали ще са с жълта треска, дали ще са с малария, вече това са друг тип комари, но ние ги имаме в България, дали ще е денга, зика, има значение дали до тях ще стигнат въпросните специфични комари, които са им вектора на предаване. Ако те стигнат до тях и ги ухапят, то тогава те ще се заразят и ще започнат в поколението да предава тези вируси и поколението, когато се зарази, тогава вече става опасно, защото това ще са големи количества заразени комари. Значи риска е комар у нас да ухапе заразен човек и този комар оттам нататък да разпространява денгата, например. На всички. Добре, какво може да се направи тук? Аз гледах преди време репортажи от Южна Америка. Страховито количество заразени. По Великден беше това. Разбирам, че застоялата вода е проблем, например. Какво може да се направи превантивно този инвазивен комар да не се чувства комфортно у нас, така както в цяла Южна Америка видях, че се чувства? Това, което е важно, е да се първо да се действа на национално и регионално ниво, да се извършва ларвицидната обработка, когато трябва. Това е на време трябва да се случи, защото ако не се извърши на време, след това вече тези ларви стават възрастни комари и започват да снасят нови и нови. Важно е да се обработва и през летния сезон изключително стриктно, за да има контрол на популацията на комарите. Сега, това прави ли се? Или се прави веднъж в годината през пролетта? Или това е за кърлежи и е друго? И дори не се пръска? По принцип, това, което ми е правило впечатление в държави като Тайланд, Малайзия, Сингапур, Малдиви, е, че те там имат много добър контрол на комарите и там почти комари няма, тъй като извършват много стриктна дезинсекция, фумигация и това води до намаляване, унищожаване на тези комари. Друго, което може да се прави, това е всеки човек вече лично да ползва репеленти, за да се предпазва от ухапване на комари. Дали било то в България или ако пътуват в чужбина, особено в такива тропични райони, да се опръскват с спрейове или с лосиони срещу ухапване от комари. И друго, което се извършва на някои места –
е използването на мъжки генно модифицирани комари, специално тип Aedes aegypti, които всъщност предават в поколението един самоограничаващ се ген. И всъщност поколението не може да достигне до зрява форма. И как да си ги произведем ли тия комари, за да може да развалят поколението на лошите комари? Ами, за съжаление, в България нямаме информация да имаме такива комари. Той използват се в САЩ, в Индия, в някои части на Бразилия, също Панама, там, тъй като там тези комари представляват целогодишен много сериозен проблем. Да. Ами явно трябва и ние да си попреразгледаме малко плановете за реакция, защото сме определено вече в нова ситуация. Кажете, преболедуване от денга, например, дава ли имунитет след това? Ако се разболея, да, създавам ли имунитет или не, или пък са различни щамове и не се различават, не се разпознават един друг? Денга е много интересно заболяване. Причинява се от 4 типа вируси. За съжаление, след преболедуване не се изгражда траен имунитет. И всъщност риска от тежко протичане е точно при хора, които ще се заразят за втори или за трети път. Т.е. там има по-голям риск от по-тежко боледуване. Но има ваксина. Има ваксина срещу денга. И доколкото знам, очакваме да има внос на тази ваксина и в България. Един потребителски въпрос, който обобщи всички видове заплахи от комарите. А в контакта тези, които се продават с течност, едни контейнерчета, ефективни ли са според вас? Защото казвате репелент, не е ли достатъчно в спалнята, близо до леглото, да се включва този контакт? То се изпарява това, дори да не се усеща миризмата. А при някои се усеща. Ефективно ли е? Да, съвсем ефективни са и абсолютно могат да се ползват. Другия начин е да се използват и мрежи на прозорците, което е изключително ефективно да не влезат. Но да, тези облъчватели, които отделят тази миризма, всъщност действително прогонва всякакви комари. Ще си купя. Благодарим много. Предупреждение, да, климата се поизмени, така че и опасностите се поизменят. И комарите са други. Доктор Християна Бацалова, благодарим ви много. И аз благодаря. Сега към Германия. Какво ни очаква?